12 август 2026 година, остров Калимнос. Пред нас е крепостта Хрисохерия, средновековно укрепление от 15 век, известно още като Пера Кастро. Издига се на хълм около 4 км западно. Крепостта е построена между 1440 година и 1450 от ордена на хоспиталиерите като резиденция на Фантино Куирини, губернатор на Кос, Лерос и Калимнос. Изоставена е по-късно през 15 век. Във вътрешността на крепостта се намира параклеса Панагия Хрисохерия или Богородица с златните ръце, на която е кръстена и крепостта. На източните стени могат да се видят гербовете на ордена, както и на някои от рицарите, управлявали острова. Това пред нас е герб на ордена и на рицаря Адимаро де Пюи, губернатор от 1664 до 1666 година. Също така има и гербове на Фантино Куирини.